В август месец баба умре. Остави ми 10 000 евра. Не съм знаел, бе, Блажо, бе, разбираш. Слушай, да приемеш едно сочество от мен, аз това не знаех. Шо ке приемам сочество? После това у септември дедо умре, остави ми 15 000 евра наследство. Маля. После това тета умре, 8 000 евра ми остави у октомври. Па на тебе за 3 месеца ти починале 3 много близки членове на фамилията, разбираш. Мора ти е много тежко, Блажо. Како да не ми биде тежко, бе, Рики, бе? Како да не ми биде тежко? Вие месец никой, нищо, ни евро. Никакъв прилив да се нема. От чоки се живее, да даем.